Моля ви, абонирайте се. Абонирайте се. Знаете ли защо? Защото така ми помагате на канала. Така изкарвам пари, за да си апгрейд на нещо. Апгрейд е да си го Просто няма думи какво казах. Така. Вие можете да видите видеото, което направих за Brawl Stars, тъй като за първи път играех Brawl Stars. Ето тук до мене. Да се вижда. Аз през това време ще чета нещо. Вие няма как да го видите, тъй като зад мене има зелен екран. И така ще се прочета след... Вече съм стигнал до 92 страница, общо 124, значи още 10 минути, докато я прочета. Надявам.